Едно кратко видео за онези от вас, които все още се колебаят. Ето какво сътворихме с участниците по време на Pet Talks Summer Lab 2 за заглавие Силата на групата, динамика и нива. Бяхме стабилен екип от 7 участници, моя милост, и се гмурнахме в преживяването да тестваме, да изобретим, да измислим, да си разкажем кой какво прави, не прави, какво иска да прави в класната стая, когато работи с групи, които са на различно ниво, които са големи, малки, било то присъствени или онлайн. Започнахме с една игра с Зарче, в която се опознахме чрез тези 6 интересни въпроса. Всеки каза и малко за себе си, с това с какво точно се занимава, какво му носи радост и какво намира за предизвикателно. После се гмурнахме в структурата на един типичен урок и различните му фази, къде всъщност в коя фаза, как да ангажираме учениците максимално, знаейки, че не всички от тях са на еднакво ниво. Продължихме с дискусия, говорейки за физическата умора, за когнитивното пренасищане и разнищихме стратегиите за 100% постоянна ангажираност. Ам, така, разгледахме на практика и как работят и някои бели дъски, където имаме свободен достъп, можем да споделяме с учениците, те да пишат по дъската и така нататък, без каквото и да е изгубено време в регистрация. Говорихме също и за бързите енергизатори, как физически да събудим учениците и как така по малко по-забавен начин също да привлечем вниманието им. На трето място разгледахме златните правила за създаване на интеракция, нещо важно за учителя в двата вида работна среда, както и заданието, задължителното задание за слушащия ученик или този, който е малко по-проблемен, или този пък, който така се разсейва лесно. И минахме вече на практиката. Моите участници бяха много смели, влязаха в 3 различни стаи и разиграха различни сценарии. Една игра наречена Алиби, след това направихме виртуален аукцион, така, поспряхме се и на вариациите на speed dating в класната стая, като разгледахме опцията за присъствено разиграване на играта, както и такова, което е за онлайн учащите. И за така малко по-основните нива и началните нива също дадохме идея за горещ стол. И така, това е от мен. Надявам се тези от вас, които се колебаят, дали да се включат в оставащите още два workshop през август. Припомням, датите са 11 август, 25 август. Това е вторник и двата ни се падат втори ден от работната седмица. Срещите ни са онлайн, 3 часа с една малка почивка от 10 минути. Тема 1 през август ще бъде трудните ученици и как да поддържаме тяхната мотивация, а месеца ще завършим с workshop на тема Креативния арсенал, планиране за минути. Очаквам ви, оставам ви линк в коментара.